Така, заредихме. Първата стъпка от издаването сме я свършили. Сега трябва да я отида на автомивката, да изкъпят камиона и ремаркета. Мога да се направя на лут да откача ремаркето и тогава. Чакай, колега. Де е бърза? Петър. О, здрасти, Петре. Тук на автомивката си. Да го изкъпя. Втората стъпка. Мога и сам повлекач, обаче казаха, има ли възможност по и ремаркетата с тях. И тук ще чакам да ми отворят, за да изпълним втората стъпка от издаването. Добре, после ще снимам пак. Айде, чао ви!